Аре бе, грузилище, какво ще ми направиш? Ела де, строши ти грозната ваза. Ела, оли мале, пати грозната пача. Деба тук, ще ме изкорм. Теб, кажа, защо не се бъдете? Сега ще се посраме. Деба, чакай, че ще падна през балкона, бе. Деба, майка ти, деба, гнусната лесбийка, как ма гони с тази бухалка, дето си я завре отзад. Паш ти бутна, тук пак влизам в грозния ти тунел, пак казвам, не може да се навреш там. Не си го копала по твоите размери, които са недостижими. Бати грозното писмо, няма да те чета, лапай. Пак се завряхме в някаква дупка. В смисъл, да, гориво. За какво ни е гориво? Я да питам. Бати красивия двор, няма що, особено това бесило там. Топ. Сега чакай да повикаме тази грозната пача. Тук с този звънец. Яна, идва. Идва. Та стара рокля, пак казвам, не си я смени. 100 години, бабе. Ти целият пот измете. Аре бе, къде се заврях? Глея. Целият пот измете стара рокля. Толкова е мръсна и та бухалка си я заври. В мръсния, в мирисан дебел голям гъс. Това разбираш ли го? И гледай, ногтите не си изряза. Не си отишла не си ходила на маникюр 100 години. Искаш да играем на гойница? Ли? Аре, давай бе. Оли, тази грозната идва. Така, малко изпаднахме в нервна криза. Сега ще бягаме от тази мръсната уродка, естествено. Се забиваме някъде, бе. Бати тиковете, къде ти има тази игра, значи. Или просто аз съм некадърна. Тея кашони пак ги бътаме, естествено. Та само кашони, бе. Кой слага кашони на врата, бе? Та умна ли е? Та гнусна мирисна стайчка. Бати, сега ще иззема на тази мечето. Ще го завръва в една работа. Аре бе, грозна бабо. Чай сега да ти видим дали да ти призовем духа.